Здравейте хора, аз съм Ема и това е Дени. Ей! Той също снима. Не знам защо. Кой? В Bedwars ли ще играме? Аре? Да. Adventure 2. Добре, Аз тук аре, ще го че го изтегля. играхме. Adventure 2. Той имам нов скин. Да ти винаги Малко имаш е блед. Аре! Маре? Я? Аз съм го играл. Аре в Bedwars. Опа. Че ти с кое си? Не. С 15-ката? Не бе, с кейчето ли си? Да, бе. Това добре. Ти с кейчето ли си? Да. Обаче. Не ми излиза. Бачи. Го фаря в моя. Бам! Това ще дадат сега. Колкото и да е ми харесва. Аре бе. Падай долу. What? Ой, стиг. Ой, сектир. Стига той тази сектир. Стига го. Аз прашвам там. Не. Ела тук да се бъдем държава. Господи, няма батерията. Аз ти го взех. Аз го взех. Не ти го взех, аз ти го щупих. Това не е ли с предишния телефон зарядното? Да. Просто го използвам него. Защото другия телефон ми липсва. Планината ли ще си? Направо къс. Ами ако искаш. Аз ще построя една яка къщичка. Ти си много добър. Вика. Там има мина. Колко кол. Трябва ни кол. Има и е там вода. Аз ще отида до нея. С дърво. Добре. Отивам до там. Я сега ще просто. Не бе. Само ела по мене. Това дърва не ми трябва. Само ела по моста. Кол. Това тук е сега. Да, ще направя гимнастика. Къде сега? Хора, ти се върна малко. Защото този скин много блед. И ще си го променя. Аз ще си правя това, защото да се влезе нещо. Да влезе нещо да се влезе. Сложи си някакъв друг. Не, брат, колко е блед. Много блед. Да, ще го сменяш ли? Не, бе. За пак 30 часа. Много направо под. За пак 30 часа, че трябваше ниски. Не. Супер велико.
Добре, хвърлахте. Хвана ли тебе? Да. Тем. Хора, има флеш на теб. Да, Вижте колко е блед. Няма не е хванал тен. Флещам, не също това. Не сега като дойде. Ма чакай, аз не съм ли лефнал от тебе? А? Не съм ли? Не си? Помага. Там ли ми е тяло? Дай го е, сега че го бутна да умреш. Абе. Няма да... Няма да се търна. Готово? Беше лесно. Хора, сега само ще сменя скинчето. Защото това е супер блед. А този не. Това на пътен. Лечи се. Сега тук малко отбудване. Да не идвам. Идвай. Тук ли не с теб? Тук ли? Да. Аре, бе. Тук ме заровя. Аре, идвай. Значи имаш ресурси. Половината отидоха за твоето закопаване. Ти тук къща ли правиш? Не, просто си копах това, за да те закопая. Добре. Махам го. Що идваш? Накъде отиваш? Аз мислех, че ходим някъде. Това е къща. Мина. Лъзвай. Къща има. Къде отиваш? О, проход. О, тен.
Гледайте хора, като куче. Гледа планината. Падай! Ей, хора, това ще бъде всичко с екипа. Къде си? Къде си ме изоставен? Нина! Къде си ме изоставен? Къде ти да? Ето да. Ето е там долу повечето. Добре, хора, това ще бъде за епизода. Брани, се запене. И Емчо. Ела, бе, изоставен. Абе, не мога. Добре, айде, чао. Хора, както чухте от Айде, Дени, чао.